България прие концепция за държавна политика в областта на правосъдието за деца през 2011 година. 2 години по-късно прие и пътна карта за нейното изпълнение, а пък преди 5 години приключи инициативата Детство без решетки на Национална мрежа за децата, Института по социални дейности и практики и Българския Хелзинкски комитет. Въпреки тези приети стратегически документи, въпреки че инициативата Детство без решетки събра подкрепата на близо 13 000 души от цяла България, 5 години след края на инициативата, реформа в правосъдието за деца все още няма. Беше изготвен един законопроект, който да измени устарелия режим на Закона за противообществените прояви на малолетните и непълнолетните, но този законопроект не стигна до внасяне дори в Народно събрание. И това всъщност не беше толкова лошо, защото той имаше нужда от доработка и преправяне. Според мен и според екипа на ИСДП реформа няма на практика. Не ми се иска да кажа детска престъпност, защото децата са деца, те извършват престъпления и това само по себе си е много сериозен проблем и симптом. И изисква много ангажирана, отговорна, професионална намеса, която да включва както ограничаване, така и подкрепа, защото става дума за деца, които се развиват, които са в процес на развитие. Ако има възможност да се спре криминализирането на един човек, той е в тази възраст. И точно в нея би трябвало да бъдат съсредоточени огромни усилия на всички системи. Темата потъна, липсва широко обществено обсъждане, липсва държавна визия, липсва включително експертен консенсус между малкото граждански организации, ангажирани с каузата за реформа в детското правосъдие, липсва включително диалог с институциите и системите, афектирани от една такава реформа. Така, например, местните комисии за борба с противообществените прояви се опасяват, че с реформата те ще бъдат закрити, макар и във всяка досегашна версия на предложения за реформа да се предвиждаше тъкмо тяхното реформиране в центрове за възпитателна подкрепа, а не закриване. Тоест те да бъдат реформирани, да се повиши капацитета им, да бъдат подкрепени допълнително, защото, например, ако вземем за пример обществените възпитатели, те продължават да са едни общински чиновници, които в немалка част от случаите пишат проформа протоколи за проведени срещи с деца в конфликт с закона, без да имат предварителна подготовка и специализация, без да имат достатъчна подкрепа и адекватен мониторинг. Децата са ограничени във възможностите си да се защитят, да обжалват мерки, които са наложени спрямо тях и изобщо да излязат от системата. Това е една несправедливост, която е подчертавана вече неколкократно от Европейския съд по правата на човека в няколко осъдителни решения срещу България. Така то намира, че режима в дома за временно настаняване на малолетни и непълнолетни не е подходящ, защото третира децата извършители по-зле, отколкото възрастните. Едно задържане на деца в този дом, което може и се случва да трае далеч повече от 1 месец, те не могат да го адресират, не могат да се защитят срещу него. Дори езика, който ползваме сега, е проблематичен. Ние говорим за коригиране. Това означава, че ние мислим детето като обект, на който ние правим нещо, за да го коригираме и моделираме. По същия начин стои настаняването в социално-педагогически интернат или възпитателно училище интернат, така наречените СПИ и ВУИ в системата. В последното осъдително решение Европейски съд по правата на човека призна, че този надзор, възпитателен надзор, не е подходящ и не постига целите, за които е създаден. И казва, че всъщност тези заведения не са подходящи за отглеждане и възпитание на деца. Така че да не говорим за коригиране, да говорим за опит да разберем децата и да организираме около тях практики, които всъщност да разширят пространството за говорене. Такива практики се прилагат от години, такива практики се наричат възстановителни. Възстановителните практики всъщност са процеса, в който даваме възможност хората да говорят за сложните си отношения, децата да говорят за сложния си вътрешен свят и за това какво ги кара те да пристъпват към определени действия.
Нека не бъдем съвсем черногледи. Позитивни промени все пак има, добри модели, работещи по места също има. Ние от НМД сме свидетели за положително сътрудничество между институции, услуги с успешна ресоциализация на деца, за добре проведени възстановителни практики с участието на разширеното семейство, така че действително добри практики има. Има възможност и има практики вече да се прилагат както възпитателни, така и мерки за закрила заедно. Нещо, което преди години беше сякаш немислимо. Има хубави сигнали също за едно отваряне от страна на местни комисии, които търсят подкрепата на социални услуги. Но си спомням за един случай, който беше на момче, осъдено за побой и кражба и беше изпратено на пробация и съда беше определил, освен срещите с пробационен служител, беше определил и включване в курсове за професионално обучение, образователни програми. И така с колегите от пробационната служба започнахме съвместна работа. Работата продължи около година. Той завърши 2 класа, за да може да влезе в професионално обучение. И имаме информация за след приключване на изпълнението на присъдата и съвместната ни работа, че той продължава да учи, продължава да се справя. Неговата обратна връзка беше, че той е разбрал, че има и други начини, по които да, когато е много ядосан, когато е много гневен, да реагира и че може и че има подкрепата на родителите си, на близките и така нататък. Ако мога да дам пример от практиката, момче на около 17 години, вече осъдено до такава степен, минало през цялата система, осъдено на пробация. Момчето извършваше множество кражби, стигна при нас, в нашата организация, именно като препратка към социална услуга в общността. Това, което ние направихме за него, беше освен, разбира се, стандартната работа, психологическа подкрепа, но всъщност да се срещнем с последната жертва на неговото поведение, един собственик на автомобилен сервис, от който той беше крал. Организирахме среща между него, родителите и това момче, заедно с пробационен инспектор. Тоест, това са тъй наречените възстановителни конференции, в които могат да участват представители на различни институции, потърпевшата страна, семейството на момчето. Това, което се случи в тази възстановителна конференция, е да поеме ангажимент да работи при този човек, за да възстанови щетите. Но толкова много си допаднаха и толкова много този по-голям негов ментор, да го наречем, се опитваше да го подкрепи, че всъщност го научи как да поправя коли и да ремонтира гуми. Това е една от добрите истории. Това дете имаше много дълъг списък от прояви. То беше клиент на местната комисия за борба с противообществени прояви от 12 годишна възраст. И наистина, вече след като има осъждане на пробация, може да си представите, че пътя за него към затвора беше много отворен. Този случай нямаше да бъде възможен, ако ние не работихме в мрежа с всички. Работихме в мрежа с местната комисия, с пробационната служба, с отдел за закрила на детето. Тоест, около една възстановителна практика има много хора, има голяма мрежа. Има мрежа първо от най-близкия фамилен кръг, мрежа, а когато детето или човек е институционализиран от институции и всички те участват. Нека познаваме и използваме тези добри модели, действащи по места на възпитателна подкрепа, на възстановителни практики и да използваме потенциала на сега действащите институции, за да можем най-сетне да ги реформираме, да повишим техния капацитет и най-вече също така да успеем да ги хармонизираме. Ние смятаме, че реформата трябва да обхване и наказателното производство, и промяна или отмяна на Закона за борба срещу противообществените прояви. Смятаме, че възпитателните мерки първо би трябвало да се отнасят само към децата, които носят наказателна отговорност и които извършват престъпления. И те би трябвало да бъдат алтернативи на наказанията, които като практика на определяне и изпълнение да се опират на
концепцията на ресторативното правосъдие. Целта е да могат да се прилагат по-меки възпитателни мерки, социални мерки, мерки, които да помогнат на детето да осъзнае и да намери сили да превъзмогне поведението си. Извършителят поема отговорност, може да поема отговорност. Тогава може да разбере какво е извършил, какви са последиците от неговото деяние. А за потърпевшата страна това означава да бъде чута. И методите, и формите на ресторативното правосъдие. И като практика също да обединят усилията на правосъдната, социалната, здравната и образователната системи, но от ключово значение е обединяването на правосъдната и социалната система. Реформа в детското правосъдие е възможна. Ние от Национална мрежа за децата, като обединение на над 130 граждански организации, правозащитници, доброволци от цяла България, сме готови да бъдем посланник на най-добрите идеи за реформа в детското правосъдие, да осигурим чуваемост между граждански организации, експерти, институции, деца в конфликт с закона и нормотворци, така че най-сетне, 5 години след края на Детство без решетки, инициативата за реформа в детското правосъдие да почива върху много по-широко обществено обсъждане, върху много по-солиден експертен консенсус и действително да постигнем реформа в правосъдието за деца и по-добра превенция на детската криминализация в България.